Zachary. Challenge decision on Mets. The blue already attacking and blue 2 points. Challenge won. Thank you.
две категории 65 килограма, победа за Приянка Приянка Индия. Следващо се среща 65 килограма, осмина финал. Адиджа Сипунис, Вероника Брасичи, Италия. Challenge decision. Blue from standing by blue to blue. Challenge won. Купица категория 57 килограма, победа за София Макалузо, Съединени американски щати. Следваща среща 65 килограма, осмина финал. Марзия Садикова, Азербайджан. Нур Каратуман, Турция. Макси Уинър, София Нур Макалузо, United States of America. Next match on Макси. Марзия Садикова, Азербайджан. Ендерян Нур Каратуман, Турция. Пиха категория 65 кг.